И здравейте всички, аз съм Devil BG. Днеска ще играем на Jetpack Joyride, първи епизод. Първо мисля да си спра звука. Така. Рекорда ми е 2000 и нещо. Ще играем 3 игри на един епизод. Мисля да са за сега 3 епизода. Мисля да снимам на Super Mario или на там някаква друга игричка, която ма кефи. Да, сега е така просто ми хрумна и реших да снимам на нея. После може да почна да снимам на Minecraft, на League of Legends, на CS малко вероятно, ама... О, това е хиперготината. Но това много ма кефи. Някаква хиперготината птичка дет, ака парички. Колко яко ще отваря устата. И така, аз се връщам след малко. И така, аз съм отново тук. Нека продължаваме. Опа, нещо съм. Ей! Птичето ми е отишло на кино. Това обаче не помня коя игра ми е. Fuck you. Това... Добре. Тука шарени война. Yes. Аз се доверявам. Но... моя късмет. Не. Yes. Какво е това? О, дракон. Това е дракон нещо. Аха, ясно и вече. Тук е... Опа. Перготините вълнички прави. Тук ще е линия. Не! Фак! Дракон. Той беше специален. Той беше моят специален дракон. Който аз винаги съм обичал. И ще продължа... О, мисията ми е готова. Така. Не. Фак. Моя късмет на... избъзика. Хая. Какво става? Yes! 100 парички! Не. Левел ъп! Бронз 5! 400 кинта! Ей! Руки! Добре, само 991 кинта ми остават да събера. Ще изигра още една игра и мисля това да е епизода. Аре! Мисля, че това ми е втора или трета ни игра, не знам обаче, защото аз паузирах клипа. Излязох навънка. Сега никакъв шанс да помня. Мисля, че това ще ми е третата вече. Това е някаква мисия. Или на мен така ми се струва. Виж само е така как светна. О, това го помня. Това беше много готиното. Значи колкото повече задържиш, толкова по-ясно. Значи, така мога да си направя рекорд. Ей! Фак! Добре, заби. Какво? Фак! What are you doing? Добре, 700 метра. Fuck you! Нямаш как. Просто нямаш никакъв шанс. Така мисля, че имам само един. Но нямам спинове. Фак. Добре, тази снимка намаки. Искам да направя една снимка и да си я сложа на клипа. Че да е много ОП. ОП снимка Pentakill. Добре, това мисля, че е някаква мисия. Защото колкото пъти се приближа до тия червените лампички и така, те се ми светват. Ето го. Това е много яката снимка. Може да излезе от това.
Ама не трябва... О, what the fuck? Чакай, принти скрин. Не, чакай, аз просто нещо... на мен ми е бъгнало. Или... what fuck? Fuck. Така изведнъж много дразня почва ми залагва. Така клипа става около 6 минути. О, не, късмет, добре. Добре. Мисля, това ще е първият епизод. Яп. Добре, минах някаква мисия. О, добре. Ето е новата снимка. Хоп. Хаштаг. Team Racing, bitch. Хоп. Фак. Много гадно се забих така. Не, честно. Почеши го. Ей. 1500 пак ми стигат. Ой, аз. Ударих лимита. Не. Спасих се. Ще го взема това. Ще го взема и следващото. Трябва да го взема. Взех го. Съм много добър обаче. Ще си мина ли рекорда? Може би. Не. Ще го мина в ефир. Да. Не. Няма да го мина. Фак. Да го минавам. Slide your face. Бахтяк. О, паричка! Обичам паричките. Хая. О. Дали това е нов рекорд? А това няма. О, Роки. Рокито е готово. Бронз пет. Next. 1, 2, 3, 4, 5. Окей. Next. Клипа вече стана 7 минути. Нищо. Аре, continue. Така. Колко ми е рекорда? Имам 2000... Не, това не ми харесва. О, не, малко ми остава да си го мина, ето ми го рекорда. Така, надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте, се абонирайте за мен и до скоро!